И здравейте хора, аз съм MasterFates, мен е брат ми Дани, ето го, и ще играем Майнкрафт. Малко се поразвихме преди да започнем епизода. Крафтинг тейбъл, легло и честове, с texture pack съм, но брат ми не. За първи път умрях, хора. Къде отидеш, Дани? Защо е тук? Добре. Така. Ще ходя за камък. Ама върни се. Не, върни се, че ако намеря диаманти за тебе нищо. А тук, Дани, тук са единствените острови, ела тук има повече вероятност, ще събера камък, за да направим каменни инструменти. Добре, за какво падна? Има камък тук, да не ли? Чувам зомби, ми връща се назад. Оп, въглища. Да бе, на ония остров, където казах, че умрех, къде викаш. Тук има камък. Не камък, а дърво, кога умрях, откъде в началото, преди да започна епизода. Да. Събирам. На островчето. Тук събирам въглища, събирам и камък доста. Защото ми трябва камък за печка, за оръжие. Първо печката. Ми имаме храна, трябва да я опечем. Имам 11 камък. И 50 близо. Да. Не точно 50, към 20 въглища почти. 15 въглища. Аз чувам зомбите тук. Да, ни следи от леглото, защото сега трябва да излезеш от сервера. Защо? Защото аз съм направил сервера, ако аз излезна, излизаш от сервера и ти. Забрави ли го? Защо леглото да не е за мен? Защото ако излезна от сервера, излизаш. И ти. Не. Ти ще чакаш, ще няма. Няма как. Не, мамата ще го ще сме нощни. Не, защото има много зомбита. Добре, не, съм си полезен. Не мятате оръжието, да няма ти правят други. Сега да не ги мятай. Направих печка. Стига си хвърлял нещата. Взимай го. Не мога, но дълбоко е ти. Не мога и аз. Слагам да печа това и ще направя нови. Ще направя нови каменни. Не дай ще направя факли. Хора, напишете после в коментарите кое да е по-добре. Да направим, да си оставим с дървените материали за следващия епизод. Да експлорваме по-точно или да си оцеляваме така. Може да го напишете долу в коментарите. Сега ще направя 2 кирки, 2 меча. Брата, нямам камък за брата. Ден трябва да излезем в сервера. Ето ти моята брата. Нищо. Не, нищо. Трябва да излезеш в сервера, защото има много скелети. И ще те убият, ето те започнаха да ни стрелят даже.
Его единя. Бързо, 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 излизи, излизи, излизи. Не излизи терора, че ни убият. Така, лягам да спя. Аз ще кажа кога да влизаш. Влизай вече. Ох, вече не ни закачат. Ама то спаях, тук ме притеснява много. Още и себе. Да. Само може да ми помогнеш. Показва ми, че си влязъл. С тия зомбита. А не те удра паяка, те удри. Ето скелет. Ако искаш да дойдеш да помагаш да го трепеме. Ох. Дай, дръж го, аз ще мина отдолу. Бързо, бързо, аз минавам отдолу. От кой го ти? Сега аз. Браво е. Стрели даде ли ти? Я го дай, дай го. Колко стрели ти даде? Дай и лъка. Нищо не ти е бъгнал, давай го. Ето ми. Фърля го. Къде искаш само... Нищо. Тя ще ми трябва. Давай. Не си го метнал. Задръж на него, да? Я да види. Дигни го повече, да ти не си натисна на него. Ето хората го фърли, ето го в мене вече. Лъкът. Ами да ни, защото аз съм по-точен с лъкавата. И е така, като има скелети. Които не мога да взема. Ей, не мога да ги взема. Лъка и стрелата ги пребираме и няма да ги пипаме. Отиваме едно камък да взема, да направя една секира за хода за дърво малко. Ето го намерих едно много хубаво нещо. Овца. Ама една, не са три. Хоп. Какво каза? Кон. Нямаш седло за да го яздиш. Верно ли бе? Ох. Но не мога да. Пребих се, хора, пребих се. Знам, че не е интересно сега в началото първи епизод, но ще бъде по-интересно. по-натам ще става по-интересно и по-интересно. От тук крава. Откъде крава? А те било през себе. Нищо. Как се освободи? Нека си се освободи. Чудно как. Ама беше явно. Брави! Стига да ни. Охо, въглища, но... О, често един остров. Това е нашия остров. Има ли легло? Не, няма. Има. Има си няма един чест.
12 стрели. Даниеле, стига си лъгал. Не, честно. На острова се ми виждам. Не. Аз ето какво да дадехме на отбора наш. Бате. Хоп, вече съм втори левел. Няма да ме удря с нищо. Няма, обещавам ти ето тук. Моля, ако ме удариш. Защо ме удари? Ще знам какво ще ме правиш, ере. Няма да знам. Давай, ере. Айде бе. Защо не става? Кой твърди? Бате, и твой. Защо падна в водата? Защото така трябва да седнеш това да направя тук. Не, къде са пръчките? Не само ги вземам. Имахме много повече дърво. Давай пръчките и дървото. Нема ги, ето, виж. Добре. Ето инвентара. Давай, да, добре, въпреки че не виждам много хубаво далеч. Ето, в честа ти оставям един подарък. Застани ето тук. И хора, връщам се след малко. И хора, съжалявам, че прекъснах, но влязох в стаята и... Така, къде? Ето тук. Ами, тук. Не, ето тук. Видяхте ли какво направи? Стига! Стига, Дани! Стига се чупати в епизода. Една брадва. Аз стигам за дърва. Това ли? Ще те отрепа с нея! Защо дадох ти брадва за дърва? Кокошка. Идвам на своя остров. Кокошка. Сега ще я убия. Риб кокошка сега ще я убия. С дирка. Риб. Аре, кокошко, рипвай. Умирай. Умря. Не знам защо подскачам само. О, пещера. Пещера. Аз май намерих нещо интересно в една пещера. А това са били цветя само. Пещера. Влезни и няма да извънеш. Не, той има само... Той има още само... Ох, за какво падам да хора. Ще те пипна само. Сега на мен да става не Добре хора, до тук мисля да приключа този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте, коментирайте, споделите, абонирайте за мен, за да не пропуснете клип от този канал и бъди чак с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!